И познавам такъв човек. В тялото ли не зная, вън от тялото ли не зная. Бог знае, който бе занесен в рая и чу неизразими думи, които на човек не е позволено да изговори. Робърт Слиърдън израства в семейство на 50-ни християни в град Тулса, Оклахома. Когато е на едва 8 години, момчето преживява нещо необичайно, за което разказва години по-късно. Той разказва за своята баба, която го е научила да се моли и всеки ден стриктно го следяла да се моли поне 15 минути и да чете поне 4 глави от Библията. Един ден през лятото на 1973 година, когато Робърт е 8 годишен, той влиза в своята стая, за да прочете 4 глави от книгата на Йоан. След като свършва, решава да легне на леглото. Но веднага, щом главата му докосва с главницата, неговият дух напуска тялото му. Не знаех къде отивам, казва той. Носех се някъде в пространството с изключително голяма скорост. Минах край много неща в първото небе, което е околоземната атмосфера. Тогава се озовах пред най-голямата врата, която някога съм виждал в живота си. Тя бе много широка и висока. Представляваше един масивен бисер. Нямаше никакъв недостиг, даже дръскотина по нея. Разтърсих се, за да разбера дали това не бе сън. Реших, че всичко е реално, когато ушите ми доловиха думите. Това е една от вратите. Когато момчето се обръща, за да разбере откъде идват тези думи, той твърди, че е видял Исус Христос. Описва го като висок мъж около 1,75-1,80, с пясъчно кафява коса, която е нито много дълга, нито много къса. Той и Исус влизат през вратата и първото нещо, което вижда момчето, са били улици, направени от злато с златни бордюри. Покрай тях имало цветя във всички цветове на дъгата. Улиците на места били по-различни от златото на земята. Те били прозрачни, така че момчето можело да гледа надолу през тях. То разказва, че заедно с Исус са минали през градове, през гради и през малки офиси. Сградите били за работата, която се вършила на небето. Видях хора, които идваха и си отиваха, заети с работата си. Те бяха усмихнати до уши, някои пееха химни, които разпознах от земята, а някои пееха небесни песни, които имаха небесно значение. Носеха малки папки или книги за лично ползване. Видях една жена да влиза в магазин. Не зная дали има размяна на пари за вещите на небето, но зная, че има служби на небето. Тази жена носеше нейния малък пакет и излезе навън с книга. Робърт споделя, че не може да каже заглавието на книгата, защото му е било забранено. Но има книги на небето, които ги има и тук на земята, защото хора са платили цената да ги напишат. Има и песни на небето, които се пеят и на земята. Той разказва, че също така има книги и песни, които още не се дошли на земята, защото никой не е платил цената за тях. Исус и Робърт стигат пред една огромна къща сред дърветата. Исус почуква на вратата и отваря един малък джентълмен, който ги пита как са и ги кани да влязат вътре. Момчето е очудено, че всички на небето знаели името му. Вътре в жилището имало мебели, но те били много по-различни от тези на земята. Удобството било необяснимо. Докато седяли там, хората задавали различни въпроси, както в нормален разговор. Говорили си за това как небето и земята вървят заедно, защото всичко се случва първо в областта на духа, преди да се случи в областта на естественото. Относно възрастта му на небето, той разказва, че там той се е виждал между естествената си възраст и духовната си възраст, като вътрешно в духа си се усещал, че е на 33 години, като на толкова изглеждал и тялото му. Сигурно се чудите дали в рай имало животни. Думите на Робъртс е имало всякакви животни, като той лично е видял куче, козле, лъв и пеещи птици по дърветата. Понякога изглеждало така, сякаш животните разговаряли помежду си.
Те били кротки и мирни и не нападали хората, нито бягали от тях. Важно е да се отбележи, че за цялото това преживяване Робърт се притеснява и не споделя на никого. Чак 8 години след случилото се, той започва да говори, като искрено вярва, че всичко това е станало заради молитвите на баба му. Години по-късно той издава книга, наречена "Аз видях рая", която е използвана за направата на това видео. А вие какво мислите за тази история и чували сте друга подобна? Може да споделите долу в коментарите. Надяваме се да ви е било интересно и ако искате още подобни видеа, се абонирайте за канала.